водена релаксация за новолуние. Настани се удобно и затвори очи. Усети как тялото ти се отпуска, как тежестта му се разлива върху земята. Вдишай бавно, дълбоко и издишай още по-бавно и по-дълбоко. Позволи си да оставиш всички мисли на страна. Всичко, което беше днес, всичко, което предстои утре, просто го остави да се разтвори. Сега си тук и сега, в своя свещен момент. Представи си, че се намираш в нощна градина. Там всичко е потънало в мека, лунна светлина. Небето е обсипано с звезди, а въздухът е свеж и изпълнен с уханието на нощни цветя. В далечината чуваш леко шумолене на дърветата. Усещаш нежния допир на нощния ветрец върху кожата си. Пред теб, високо в небето, се издига новолунието. И то е като прозрачен кръг от чиста, нова енергия. Това е моментът, в който Вселената е отворена за твоите желания, за твоите мечти. Усети как енергията му се спуска към теб, като една златна нишка, обгръщайки тялото ти, прониквайки във всяка клетка. С тази светлина идва чистота, идва свежест, идва ново начало. Погледни сега към ръцете си. Държиш малки, светлинни семена. Всяко едно от тях е твоя мечта, твое намерение. Това не са просто желания, това са истини, които очакват своето сбъдване. Вземи първото семе. Почувствай го в ръцете си. Какво е това желание? Позволи си да го изговориш на ум или пък да го прошепнеш. И усети как то вече започва да се сбъдва. Как животът ти се променя в резултат на неговото изпълнение. Как се чувстваш в този нов свят? Постави сега семето в меката почва пред теб и усети как земята го приема с любов. Като всяко семе, то ще поникне в точното време. А сега вземи второто семе. Това е още едно желание, което идва от сърцето ти. Произнеси го ясно, с увереност.
Почувствай как радостта, която изпълва съществото ти, знаейки, че това вече е реалност. Продължи така с още 1, 2, 3 семена. Засаждай ги с лекота, с доверие, с сигурност. Усети как градината на твоите мечти оживява и как от семята започват да покълват малки светлинни кълнове. Луната на теб сияе още по-ярко, изпращайки благословия към всяко от твоите намерения. Тя ти напомня: твоите мечти вече са чути. Те вече живеят във Вселената. Сега е време да им позволиш да растат с любов, с търпение, с вяра. Погледни още веднъж към своята градина. Почувствай благодарност. Вселената вече работи за теб. Остани още няколко мига в тази магия. Усети лекотата, радостта, въодушевлението. Това е твоето ново начало. Сега поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Започни да връщаш вниманието си към реалността. Усети тялото си. Раздвижи леко пръстите на ръцете, на краката. Протегни се, така сякаш сутрин ставаш от сън. Усмихни се. Когато си готова, отвори очи. Добре дошла в своето ново начало.